Инвестирайте във вашето европейско бъдеще днес. Станете част от студентската общност на Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Изберете междуинституционалната магистърска програма Менеджмент и маркетинг на финансова и банкова дейност. Обучението по нея се провежда в Европейския колеж по икономика и управление в Пловдив. Магистърската програма предлага специализирано обучение по актуални проблеми на менеджмента и маркетинга, на финансовата и банкова дейност в съответствие с международните стандарти. Магистърската програма е предназначена за подготовка на ръководители и експерти в областта на националните и международни финанси, банковото дело и специфичната област на финансовия и банков маркетинг. Специалността включва учебни дисциплини, развиващи знанията и уменията на студентите в сферата на корпоративните финанси, банковата дейност и маркетинга на финансовите услуги. Полученото образование е стабилна основа за успешна професионална реализация в финансови и банкови институции, бизнеса и администрацията. Кандидатите трябва да имат висше образование, образователно-квалификационна степен професионален бакалавър по същото професионално направление и среден успех от дипломата за висше образование не по-нисък от добър. Варненски свободен университет Черноризец Храбър създава професионалисти със знания и опит.